Препънката на беззаконието Дейвид Уилкерсън, 24 февруари 1997 година Някои от изриливите старейшини дойдоха при пророк Езекил, за да потърсят насока и водителство от Господа. Тези мъже не бяха като голяма част от израелтяните, които открито прекланяха колене пред идолите. Не, не бихме намерили тези старейшини в някое идолско капище да принася жертви на фалшиви богове. Те бяха водачи на народа и те искаха да изглеждат пред всички като благочестиви. Но вътрешно тези старейшини не бяха бели като гробници. Външно те имаха вид на хора, които имат сърце за Бога и искаха да знаят Неговото Слово за живота си. И с това отношение те отидоха при Езекил. И все пак Бог откри на Езекил какво имаше в сърцата им. Той каза на пророк, Сине човешки, тия мъже прегърнаха идолите в сърцата си. Езекил 14.3 Господ казваше: Тези мъже са дошли при Теб и казват, че искат да чуят словото от мен, че те искат да ходят в покорство на моите заповеди, но те лъжат. Те имат тайни грехове в живота си. Всичките си старейшини имаха скрито, тайно и долопоклонство. Сърцата им бяха в робство на греховете, на които се отдаваха за затворените си врати. Никой не би предположил това по външния им вид, точно обратното те дойдоха не като изичници или като идолопоклонници, но като уважавани Божии мъже, занимаващи се със служението си. Идолът на единия може да е бил различен от идолът на другия. За някой той може да е бил стремеж за признание, страстно желание за власт. За други може да е бил някой тайно удоволствие на плътта. Други може да са се прилепили към компромисно взаимоотношение, прелюбодейна връзка или хомосексуален грех. Но при всеки от тях имало война в душата му. Те били хванати в две мощни противоположни течения. От една страна те искали да чуят от Бога, а от друга тайните им идоли се издигали пред очите им. Припънката на беззаконието е всяко зло нещо, което пречи на духовния ви напредък всичко, което стои между вас и Бога. Такава препънка е всяка съблазн, която ви ограбва от здраве ви вървеш с Бог. Това е всеки голям грях, който разглаща вярата ви. Всяко желание, което носи срам в сърцето ви и на името на Христос. Всяко тайно нещо, което ви вълнува, като ви дава фалшива надежда. Всяки грах, към който сте се прилепили, когато идвате при Бога да търсите водителство. Можете да дойдете в Божия дом, да издигнете ръцете си, да го хвалите с висок глас и все още да имате препънката на беззаконието в сърцето си. Те прегърнаха идолите в сърцата си и ториха беззаконието си като препънка пред лицето си. Езекил 14:3 Бог казваше на Езекил: Тези мъже са пленени в сърцата си от тайните си грехове. И грехът им е пред самите им очи. Те добре знаят какво държат в сърцата си, защото аз съм им го показвал. Аз съм ги изобличавал чрез духът си и те знаят точно какво спъва тяхното общение с мен. Това са моите избрани. Старейте на моите и те знаят много добре. Те не трябва да имат слово от теб, за да узнаят всичко това. Те знаят, че мразя идолопоклонството и те знаят предупреждението на Давид. Ако имам беззаконие в сърцето си, Господ не би ме послушал. Но тези мъже не са готови да оставят греховните си пристрастия. Те не са готови да признаят, че са измамени и да се поправят. И все пак те очакват да им говоря. Книгата на Малахия ни казва, че свещениците плачеха в Божия дом ден и нощ като покриваха отара с сълзите си. Но тези мъже имаха предателство в сърцата си и срещу жените си. Те се развеждаха с жените си наляво и надясно. И Бог по тази причина не искаше да чуе виковете. Възлюбени, ти можеш да изплачеш реки от сълзи, но ако се държиш за идол в сърцето си, Бог няма да те послуша. Бог попита Езекил. Бива ли да се допитат тия до мене? В същия стих. С други думи, наистина ли тези старейшини вярват, че могат да искат от мен, докато се държат здраво в тайния си идол? Те очакват ли да пренебрегнат това, което е в сърцата им и да отговоря на мобите им с истина и праведност? Тези идолопоклонници не са готови да чуят думите ми. Те не са готови да направят това, което им кажа. Защо да им говоря? Всеки вярващ, който се прилепва към тайн грях или нещо, което противоречи на Божието Слово, не може да чуе истинският глас на Бога. Всеки, който се държи здраво за греха, никога няма да приеме истината, когато я чуе. Защо? Защото всеки и доноси в себе си лъжа, която ще бъде прията като истина. Когато Святия Дух изобличава един вярващ със специфичен грях или навик, той идва отново и отново с любящо предупреждение. Божият дух е нежен, търпелив и любящ и той ще чака вярващият да откликне преди да започне да го дисциплинира. Той продължително ще бомбардира компромиса на този човек с изобличителното си слово. Но когато всичките опити и предупреждения на духа са пренебрегнете и грехът пусне корен, наказанието е дисциплиниране и накрая осъждение. Бог ще позволи заслепяване на очите и закоравяване на сърцето и тогава става невъзможно за закоравилия си грешник да види собствената си поквареност. Най-накрая, ако тези ужасни осъждения не се приемат, закоровяването на сърцето става непробиваемо. Сърцето на Саул беше под контрола на идолите на гордостта и завеста. Гордостта непрекъснато се надигаше в този човек, като го караше да завижда на Давид и на всеки, който ходеше в святост. Сърцето на Саул беше обзето от неговото идолопоклонство. Библията ни казва, че Саул не веднъж отиваше при Бога, за да се допита до него, но Бог отказваше да му говори. Господ може да е казал на Саул това, което каза на старейшините, които дойдоха при Езекил. Бива ли да се допитва до мене някой, чието сърце е заслепено от гордост и от открит бунт? Ето тъжното свидетелство на този идолопоклоннически цар. И Саул отговори: Намирам се в голямо отеснение. Бог се е отдалечил от мене и не ми отговаря вече нито чрез пророци, нито чрез сънища. Първо царе 28.15 Саул можеше да плаче, да търси пророци, да се моли за сънище, но Господ отговори, не Сауле, аз повече няма да ти говориш, защото сърцето ти е пленено от идол. Бог не проговори отново на Саул до края на живота му. По едно време смутеният цар отиде през запитвачка на зли духове, за да се опита да получи слово. Най-накрая той умре в голям ужас. Книгата на Еремия ни казва, че Ефрем падна под Божието строго дисциплинирани поради грях, но Ефрем се покая, обърна се от идолите си и ги унищожи. Ето свидетелството на това племе. Наистина, откак бидох върнат, разкаях се и след това бях научен. Еремия 31.19. Разбирате ли какво казва Ефрем тук? Всъщност това. Когато имах идол в сърцето си, отидох при Господа за напътствие, но не можах да получа ни едно слово от небето. Нищо не чух от Бога, докато не се покаях и не струших идолите си на парчета. Тогава получих ясни напътствия. Само като се обърнете от идола си с покаянието от цялото си сърце, можете да чуете истинското слово на Бога, да получите ясно божествено водителство. Виждате ли, когато се покаяте, първото нещо, което ви се връща, е разпознаването мъдростта на Бога. И колкото повече оставяте греха си назад, толкова по-ясно ще виждате и чувате. Божият глас ще стане отличителен, сигурен, с власт и истина. Но християни, които търсят Господа и в същото време се са прилепили към идол, никога няма да чуе глас, освен гласа на собственото си сърце. Наистина, собственото им желание ще се облече с глас и накрая тези вярващи ще започнат да вярват, че това е гласа на Бога. Възлюбени, ако откажете да напуснете тайния си грях, не е необходимо да се опитвате да постите. Усилията ви ще бъдат на празни, Бог казва. Вашите беззакония свидетелстват против вас. Даже ако постят, не ще послушам вика им. И ако пренесат все изгарени и приноси, не ще благоволя в тях. 14.7.12. А следващия си говори за по-лошо. Ако дойдеш при Господа, докато си прегърнал препънката на беззаконието, Бог няма да ти откаже. Той ще ти отговори на молитвата, но Словото, което ще получиш, ще бъде тревожно, страшно. Аз, Господ, ще му отговоря както подобава според много домоидоли. Езикил 14.4. Например, Израел дойде при Господа да иска цар. Техните сърца бяха пълни с поход и стремеж да бъдат като другите народи, и това им стана идол. Така Бог им отговори според походта им. Дадох ти цар в негодованието си и махна го в днева си. Осия 13:11. Бог казва: Да, ще ти отговоря на молитвата, но аз знам походта, която е пленена в сърцето ти. Знам, че няма да слушаш никое слово, което ти дам. Така че, ще ти отговоря според желанието на сърцето ти. Ще ти дам това, което искаш, докато ти втръсне. Когато хората помазаха Саул за цар, те си мислиха, Бог ни послуша. Той отговори на молитвите ни. Не е ли чудесно, Бог е с нас. Но Бог им беше отговорил в гнева си според идолопоклонството в сърцата им. В пустинята децата на Израел искаха от Бога и просиха месо. Отново сърцата на хората бяха пълни си долопоклонство и неверие, и отново Бог им отговори според походта им. А като беше месото още в зъбите им, и не беше още сдъвкано. Господният гняв ня пламна против людите, и Господ порази людите с много голяма язва. Числа 11:33. Бог не ги разочарова. Той им даде месото, което желаеха. И докато хората му се наслаждаваха, те си мислиха, Бог ни послуша. Той е доволен от нас. Не, Бог само беше отговорил на идолопоконството им. И докато месото все още беше в устата им, хората започнаха да измират. Възлюбени. Бог ни отговаря според нашите идоли. Той ни предупреждава. Да, ти ще получиш това, за което купнееш. Ти огаждаш на страста си, но това ще ти струва всичко. На Валам беше предложена голяма сума пари, заедно с голям престиж и почести от медианците, ако той прокълнеше децата на Израел. Когато Валам потърси Господа за това, Бог му отговори с подчертано «не». Така пратениците на Мидиам се върнаха с по-добро предложение за по-големи съблазни. Отново Валаам отиде да питна Господа. Боже, ти чу предложението. Да отида ли? Но този път Валаам поиска с пламнало от желание сърце. Той имаше страст за власт, за финансова печалба, за признание. Той не искаше да положи своя идол на алчност и той му стана препънка на беззаконието в сърцето му. Какъв беше Божият отговор на Валаам? Стани и иди с тях. Господ отговори на Валам според желанието, което беше пленило сърцето му. Виждате ли, Валам не искаше Божията воля. Той не искаше да ходи в чистота. Той искаше собствената си воля, която беше лична печалба. И все пак, когато яздеше, той си мислеше, имам Божието виждане за това. Не. Валам грешеше съдбоносно. Той беше станал обект на Божия гняв, защото се беше продал на силата на страста. И това му стана проклятие. Валам беше унищожен с останалите Божии врагове. Неодавна един съпруг християнин дойде при мен да ми съобщи, че напуска жена си. Той всъщност каза: Нашия брак е безнадежден. Той ми е донесъл само нещастие, така че сега отивам. Знам, че ще ми кажеш, че греша, че това не е библейско, но аз се молих за това. И Бог ми каза, че той не очаква да живее с такава рана. Той ми каза, че да си отида е правилно нещо при тези обстоятелства. Така че не ме е грижа какво казваш, защото аз имам мир за това. Дали този човек беше чул от Бог? О, да, Бог отговори на болитвата му добре. Той му отговори според идола в сърцето му. Бог беше позволил желанието в сърцето му да стане като глас. Преди години един млад служител дойде при мен, плачейки. Той ми призна, че от пет години има връзка с една млада жена от неговата църква. Той обясни това така. Бракът ми беше труден, защото жена ми не ме разбираше. Но другата сестра беше много духовна. Ние взаимно се изграждахме в Господа. Така започна всичко. Отначало плачех, както никога в живота си. Бог работеше, за да се справи с мен. Но после започнах да се чувствам добре. Изведнъж започнах да проповядвам по-добре от всякога. И църквата започна да расте. Когато се морих за връзката ми с тази жена, всичко, което чувах в отговор, беше Бог разбира. Той знае колко си нараднен. Всичко е наред, защото един ден тя ще бъде твоя жена. Бог отговори на молитвата на този човек, като отговори на идола му. Този млад проповедник беше чул това, което искаше да чуе. Но после Бог изведнъж извади на покъс цялата лъжа и цената беше почти непоносима за него. Всеки идол, който е пуснал котва, става препънка на беззаконие в сърцето. Може да казвате, че сте близо до Исус, че имате общение с Него, но ако сте прегърнали идол, не може да има такова общение. Както Бог казва на Езекил, тези старейшини са чужди, отдалечени от мен, поради идолопоклонството им. Техните идоли са преградили всякакво общение с мен. Затова каже на Израилевия дом, така казва Господ Йова, покайте се, отвърнете се от идолите си, да, отвърнете се от лицата си. И от всичките си мерзости Езикил 14.6 В евреи думата за мерзост означава отвратителните ви неща Това са всички тези неща, които отвръщат Святия Дух Бог накратко казва Искате ли да се допитате до мен и да получите истинско слово? Преситих се от фалшивите ви сълзи и покаяни Отвърнете се от идолите си Тогава ще ви отговоря в истина тези, които отказват да отхвърлят своята препънка на беззаконие, които отказват да признаят идолите си и да ги струшат, завършват в силна заблуда. Съдбата на идолопоклонниците е да живеят заблуда, като вярват, че лъжата е истина. Защото на всеки го от изриливия дом или от чужденците, които прешелствуват в Израиля, който стане чужд за мене, като прегърне идолите си в сърцето си и тори беззаконието си, като препънка Петрицето си и дойде при пророка, за да се допита до мен чрез него. Аз, Господ, ще му отговоря непосредствено от себе си, защото ще насочи лицето си против такъв човек. Ще го направя за очудване и поговорка и ще го отсека и сред людите си и ще познаете, че аз съм Господ. И ако би се подмамил пророка да проговори дума, аз Господ подмамих то Господ пророка и ще простра ръката си върху него, та ще го изтребя осред людите си Израиля. Езекил 14:79 Бог казва в този пасаж, че той мами алчните пророци. И все пак ние знаем, че Бог не мами никой човек. По-скоро това означава, тъй като ти си се закоравил в греха си без вик или желание да се отвърнеш и покаеш, всяка дума, която чуеш от сега нататък, ще те отвръждава в греха ти. Дори проповедите, които слушаш, ще говорят на идолите ти. Всичко ще те отвръждава в заблудата ти. Виждаме картина на това в 3 -то царе 22 глава с цара Хав. Този човек, вероятно, беше най-идолопоклонническият цар в историята на Израел. По това време той беше направил съюз, цар Йосафат, за да отидат на битка срещу Рамот Галат. 400 пророка стояха пред Ахав и го насърчаваха да атакува. Можете ли да си представите сцената? Стои там една огромна орда от ласкаещи мъже, всички говорещи думи, които хранеха и до на Ахав. И всеки един от тези 400 гласа го лъжеше, утвърждавайки го в греха, като му казваше, че е по-добре да атакува. Но чуйте какво казва в писанието. И Господ рече: Кой ще примами Ахава, за да отиде да и падне в Рамот галват? И един каза едно, а друг каза друго. Сетна излезе един дух да застанат пред Господа и рече: Аз ще го примамя. И Господ му рече: Как? Ще изляза и ще бъда лъжеш дух в устата на всичките му пророци. И Господ рече: Примамвай ги. Още и ще сполучиш. И излез и стори така. Трето царе 22-22. Той е един от големите идолопоклонници на всички времена, човек, чието сърце беше абсолютно обхванато от алчност и страст. И сега се допитваше до Господа. Така че какво да даде Бог на хав? Той го съмди с 400 пророка, които да повтарят като ехо желанието на Ахавовото сърце. Всичко изглеждаше чудесно. Има мир и благоденствие пред теб. Върви в битката, каква ужасна трагедия! Ахав не можеше да чуе Божия клас поради идолите, пуснали корени в сърцето му. И Бог му отговори, като му изпрати силна заблуда, такава, която би го разрушила. Защото не приеха да обичат истината, за да се спасят. И за това Бог праща заблуждение да действа между тях, за да повярват лъжа, за да бъдат осъдени всички, които не се повярвали истината и са имали благоволение към неправдата. Второ солунци... 2.10.12. Бог не само позволява измамителни гласове, но в действителност Той ги праща. Бог праща заблуждение да действа между тях. 11. стих. Виждам това често да се случва в живота на християните. Например, неодавна един човек напусна нашата църква, защото проповедите били твърде тежки и легалистични. Но този човек имаше идол, порок, от който не искаше да се откаже. Той се чувстваше воден в кавички към църква, където се чувства удобно в греха си. Сега той свободно си пуши и си пие, и не му казват нито дума за това. Често се отчудвам как плътските християни в църквата си намират други също такива като тях. Виждам клюкари да се спрятеляват с други клюкари, изпълнени с стражени да заобикалят около мъже, които чакат плячка. Хомосексуалисти намират други хомосексуалисти. Как те са водени един към друг? Всичко е уредено от Бога? Не. Бог не преминава през ничия свободна воля. Но той действа, за да изпраща силна заблуда поради това, че хората отказват да се оставят от злите си дела. Той казва, единствената надежда, която има за да достигна до тебе, е да позволя да дойдеш до края на въжето. Да позволя твоя грях да те отврати. Виждам този процес да действа, когато изрелетените плакаха и се моляха за месо в пустинята. Бог отговори на молитвите им по този начин. Нямате дете, един ден, ни два дена, ни пет дена, ни десет дена, ни 20 дена, но цял месец. До де ви излезе из ноздрите ви и умръзне, защото отхвърлихте Господа, който е между вас. Числа 11 19, 20 Бог казва: Така искате да се наслаждавате на месото си? Искате да се държите за греха си? тогава ще ви направят тънете в него, докато ви втръсне, докато вече не ви доставя удоволствие, докато не извикате «Стига!». Много християни се обръщат към Библията, за да се допитат до Господа, докато все още прегръщат препънката на беззаконието и дори писанието говорят на идолите им. Когато и до отворят Библията, те често намират това, което искат точно пред очите си. Те четат точно това, което е необходимо, за да се премахне изобличението да се успокоят, да се утвърдят в заблудата си. Преди години един женен мъж дойде при мен, убеден, че Бог му показал една жена, която ще да бъде следващата му жена. Този човек ми каза, аз обичам жена си и нямам планове да я напускам. Но един глас непрекъснато ми казва, че тази сестра ще бъде мой съпруга един ден. Знам, че звучи трудно за вярване, но когато отворя Библията си, получавам потвърждение навсякъде, където обърна. Например, он е ден обърнах на псалмите и прочетох следното: Той ще те отведе на желаното пристанище. Това слово би трябвало да бъде достатъчно доказателство за този човек, че в сърцето му друга жена беше желаното пристанище. Думите, които получаваше, не бяха въобще пророчески, те бяха собственото му страстно желание, което е станало на глас. Този човек беше воден към стихове, които се прилагат погрешно и те го утвърждаваха в силната му заблуда. Едно нещо е да се бориш с греха и да се отказваш да се примириш с него. Такъв човек казва: Мразя е това робство и няма да го търпя. Искам освобождение. Боже, ще ти бъда верен. Но когато сключите мир с греха, когато той е пред лицето ви, всеки ден и все пак отказвате да го видите, ще започнете да чувате едно потвърждение след друго. И това няма да бъде Божия глас, но Бог, който позволява грешното ви сърце да ви говори. Когато християните се научат да живеят с греха, независимо дали този грех е непростителност, клюк и поготливост, грехът става най-накрая част от техния живот. И няма значение колко често ги виждат в църквата с вдигнати ръце да се покланят на Господа. Те си остават идолопоклонници в Божиите очи. И накрая Бог ще отнеме помазанието си от тях напълно. Прегърнали ли сте идол в сърцето си? Предупреждавам ви, всичко, което ще получите от Божието Слово е отвърждаване в заблудата. Словото предназначено да ви изцелява ще ви донесе разрушение. Ще бъдете водени от духа на вашия идол, извръщаващ всичко, което прочетете или чуете. Божието Слово ни показва, защо той трябва да предприеме такива драстични действия. Защо той трябва да отговори на идолопоклонниците толкова грубо и ще понесат наказанието на беззаконието си. Наказанието на пророка ще бъде като наказанието на Одогова, който би се допитал чрез него, за да не блуждае вече Израилевия дом от мене. Нито да се оскверняват вече с всичките си престъпления, но да бъдат мои люди и аз да бъда техен Бог, казва Господ Йова. Езекил 14.10.11 Бог ни казва нежно. Каквото и да е необходимо, за да те отвърне от мръсният идол, аз ще го направя. Няма да позволя да паднеш в заблуда и разрушение. Ще те привлека обратно към себе си. Ако това не действа, аз ще те накажа, ако трябва. Ще нанеса чука на словото върху тебе. Ще те дисциплинирам и ще те съдя. И ще направя всичко това, защото те обичам и не искам да те загубя. Аз дойдох да ти дам изобилен живот, но ти не можеш да имаш това изобилие, докато се държиш за този идол в сърцето си. Когато видите постъпките им и делата им, и ще познаете, че аз съм сторил без причина всичко това, що съм сторил в него, казва Господ Йова. 23 стих Господ казва с други думи. Ти не знаеш, че строгото ми постъпване спрямо теб е с причина. Аз просто няма да оставя да си отидеш. Питам те, Имаш ли препънка на беззаконие в сърцето ти? Ти в робството на някой грех ли си? Измамен ли си от робството, което може да те разруши? Ако е така и си изобличен от това послание, има надежда за теб. Няма значение какъв е идолът ти. Алчност, сексуален грех, порнография, алкохол, наркотици, огорчение или непростителност. Бог казва, че е пред очите ти точно сега. И ти знаеш какъв е той. Помоли го сега да ти отвори очите си за него. Потърси го за откровение относно греха ти. Помоли святия дух да всели страха от Господа в теб, да смекчи сърцето ти за изобличителното му слово и глас. Трябва да мразиш греха си, да си решен да не си в мир с него. Извики към него, Господи, не ме оставай сляп. Ако има някаква заблуда или измама в мен, извади я на показ. Удари щука на словото си, за да разбиеш всичките ми стени на заблуда. Справи се с мен. Не искам да вярвам повече лъжи. Искам само да чувам твоя глас. Искам твоята сила и власт да управляват моя живот. Има избавление и за теб, ако наистина го искаш. Но Бог ще те почака да се обърнеш от идолите си. Той ще ти даде сила чрез святия си дух в момента, когато си готов да се предадеш на Него. Скъпи светия. Чуй ме добре. Ако свалиш идола си днес, Бог ще започне да те се разкрива по специален начин. И скоро, един ден, ще погледнеш в краката си и ще видиш тези безжизнени идоли да лежат под теб в прах и пепел. Тогава ще разбереш, че си ходил в чудесното присъствие на Исус. Вече не си роб по тиго, а дете на Бога, освободено от истината.